Здравейте, вие сте със студио България на Свободна Европа. Аз съм Генка Шикерова. В неделя бившите служебни министри Асен Василев и Кирил Петков официално обявиха, че ще участват на изборите с собствен политически проект. В началото на август Петков каза, че той и Василев по някакъв начин ще останат в политическия живот на страната. След това се появи и фейсбук групата Кирил Петков за министър-председател и така очакването за продукта беше създадено. Днес трябваше да ми гостува Асен Василев, но участието му беше отменено, защото в този момент или преди малко той е влязал в преговори, поради което е възпрепятстван да дойде. Така че част от въпросите, които бях подготвила, ще почакат. Надявам се тази среща да се случи преди изборите, както и с Кирил Петков, разбира се. Но в студиото е един от хората, които е най-близко и до двамата, и до Асен Василев, и до Кирил Петков, и е част от създаването на проекта, ядрото на Продължаваме промяната. При мен е Даниел Лорер. Здравейте, господин Лорер. Здравейте, приятно ми е. Вие сте от новите лица на проекта, така да се каже. Поне не сте толкова популярен, колкото са Кирил Петков и Асен Василев. С две изречения да кажете на хората, които ни гледат, кой сте. Приятно ми е. Даниел Лорер, част от екипа на Продължаваме промяната. С Кирил и Асен сме съмишленици от 15-20 години. Самия аз съм роден в София. Родът ми е от Русе, където е моя дядо. От Монтана, където е другия ми дядо. От Дупница и от Казанлък, където са двете ми баби. Имам баба, която е инженер. Имам дядо, който е военен лекар. Имам дядо, който също е бил инженер и търговец. Имам на практика рода из цялата страна. Заедно с това съм прекарал и голяма част от живота си извън България, в Израел, в Белгия, в Швейцария. Учил съм за инженер, компютърен и бизнес администрация и съм прекарал голяма част от времето си в управление на стартъпи и по-големи компании по света, завършвайки с управление на инвестиционен фонд у нас. Как така се случи, че вие се присъединихте към този проект? Кога взехте идеята за това да бъде създаден политически проект? Вие сте част от екипа на Кирил Петков в Министерството, председател на групата по прозрачност, която направи ревизия на част от сделките на Държавната консолидационна компания и Българска банка за развитие. Именно. При нас този процес узря с течение на времето. Ние винаги сме били радетели на идеята, че трябва да се променят нещата в България за добро. Асен Василев участва още в предишното служебно правителство 2014. Асен и Кирил създадоха така наречените харвардски курсове, в които преподаваме години наред каква трябва да е икономическата среда, за да може една държава да преуспява. Така че идеите за това как една държава да сполучи са много близки до нас в продължение на много години. Тоест политическия проект не се е родил вчера, както ни беше съобщено, така ли? Политическия проект се роди вчера. Възможността за него се роди с участието ни в настоящото служебно правителство. Кога? Когато установихме дълбочината на проблемната среда у нас. Първия или втория мандат? С първия го видяхме, с втория се затвърди у нас убеждението, че сега е момента, сега е вълната, която иска промяна. Тоест още след приключването на първото служебно правителство, на практика сте били наясно, че ако продължите във второ, следващата стъпка е политически проект. Не бяхме наясно ни най-малко, тъй като винаги сме се надявали, че парламента ще успее да излъчи редовно правителство. Редовното правителство е това, което има истински мандат за дългосрочна промяна. Виждайки обаче, че това не се случва дори сега, при нас започва да назрява идеята какво правим от тук нататък. Как ние можем да се погледнем в огледалото след 20 години, знаейки, че е имало вълна за промяна, ние сме били способни да направим нещо за България и не сме направили нищо. И в хода на тези разсъждения не припознахте ли като свои партньори, съмишленици, хора, с които може да продължите някои от настоящите политически сили, Демократична България, да речем, от които вие по някакъв начин сте били част или поне част от вас са били част от... Така, и аз и Кирил сме били част от Да, България. Да, България. Но в краткото си време в българската администрация и политика установихме нещо много важно. За да се случват промени,
е необходимо да имаш достатъчно широка обществена подкрепа. Затова решихме, че коалиция със съществуващите политически сили няма да ни я даде, тъй като ние търсим един изключително широк спектър на подкрепа. Да го наречем център или десни политики за леви резултати, което означава, че нашите политики ще бъдат насочени към един много голям спектър от българското население. Кога президентът Румен Радев разбра, че ще има политически проекти, че не може да разчита на Асен Василев и Кирил Петков в този кабинет? Това бих предпочел да го оставя на тях да коментират, тъй като аз не съм бил част от разговорите между тях. Добре, да преминем на новините, които от снощи така са доста динамични. Снощните въпроси не са днешните въпроси, но трябваше да изчистим и част от така фактите около създаването на проекта. Вашите коалиционни партньори. Стана факт споразумението ви с партия Волт и Средна европейска класа, с които подписвате. Кои са тези партии? За нас първата и основна цел от момента, в който решихме да създадем политическа сила, беше да се явим на първите възможни избори. Защото вълната, която видяхме, че назрява в България под формата на огромно одобрение на служебното правителство, се случва сега. Какво знаете за коалиционните си партньори? В този ред създаване на нова партия беше технически невъзможно за тези избори, така че ние подходихме към задачата практично. Какво означава това? Да погледнем какви партии има в България, които споделят нашите критерии за почтенност и нашите критерии за липса на изисквания. Така. Нито един от нашите коалиционни партньори няма изисквания за места, няма изисквания за политики. Добре, ма вие като погледнахте листа от 300 партии, как разбрахте, че тези двете отговарят на изискванията ви за почтеност и за липса на изисквания? Направихме проверка в рамките на нашите възможности, това, което е известно за партиите у нас, като тяхната история. И партиите, които подбрахме, бяха тези, с които успяхме да постигнем договорка и успяхме да бъдем удовлетворени от това, което намерихме за тяхната политическа история. Тоест, вие сте ги търсили? Не бих казал. Бих казал, че повечето партии се обърнаха към нас в големи количества. Какво значи това? Десетки. Десетки партии са ви се обадили за това да бъдат ваши партньори. Именно. И вие по какви критерии, как точно на изискванията за прозрачност и почтеност отговарят тези две партии? Как може да го гарантирате това нещо? В политиката гаранциите са невъзможни, тъй като нещата са изключително променливи, но от историята, която намерихме, нито една от тях няма съществени проблеми с това, което е правила, както и техни членове не са били в повече от една формация преди настоящата си. А Настимир Ананиев? Той, доколкото знаем, е бил част от ДБГ преди да направи Волт, с която влиза в нашата коалиция. И това е втора партия. Също така е бил част от реформаторския блок, като част от движение България на гражданите, но така или иначе партия Волт му е втора партия, с която се присъединява към нас. Тоест, той отговаря на тези изисквания. Той отговаря на нашите изисквания. Името Георги Манев говори ли ви нещо? Доколкото съм запознат, е имал някаква свързаност с СЕК, но не мога да твърда, че знам повече детайли. Той е основател. Така. Знаете ли за неговите връзки, за неговата история? Проверяваме ги в момента, но не бих искал да... Постфактум. Знаете ли кой е Димитър Желязков в очите? Мисля, че повечето хора у нас знаят. А знаете ли, че с връзките, които е имал, по някакъв начин той е бил част от неговото обкръжение? Не зная за такова нещо. Не знаете за такова нещо. А известно ли вие, че партиите, които са морските партии, особено в района на Бургас, са основно бизнес партии? Този модел там, характерен на вас, известен ли вие? Също не. Също не? Също не.
И добре, вие тръгвате, казвате, че правите ресърч, само че един ресърч на журналист очевидно открива повече връзки, отколкото вие, при положение, че това ще ви е така наречената опаковка. По-скоро ние трябва да преопаковаме това нещо, доколкото то е двигател на нашето движение, тъй като и двете движения няма да са нито част от платформата политическа, нито част от кандидатите, които ще издигаме. Тоест, те ще бъдат подбирани по нашите критерии за прозрачност. Аз ви разбирам, обаче вие говорите за тези партии, с които се явявате като за опаковката, но и вие като човек от бизнеса знаете, че ако опаковката по някакъв начин е наранена, има риск за увреждане на продукта и съдържанието вътре. Притеснявате ли се, търсейки опаковката и тези бързи действия, че няма да увредите продукта вътре? Да го кажем така, в кратките срокове, които имахме, това бяха най-добрите опаковки, които намерихме на българския пазар. На пазара? В смисъл, това вид търговия ли е? В никакъв случай. Тя не е търговия, тя е търговия на идеи. Това е обмен на идеи между избиратели и политически партии. Вие имате ли... Но при нас да. Е много основен момент, че няма транзакция. Нито една от тях не изисква места и не изисква политики от нас. Добре, искам да ви изброя една поредица от събития. На 18 юли местния сайт Искра на Бургас, местен сайт, пише, че президентът Радев се появи изненадващо в Бургас. Наред с областния и заместник областния управител, пак изненадващо, с тях е бил и Константин Бачийски, общинския съветник от средна европейска класа. Към него президентът се обръща по име. Първо събитие. На 7 септември Волт напуска коалиция Изправи се БГ. На 17 септември Георги Манев, който коментирахме от средна европейска класа, обявява, че се оттегля от политиката. На 20 септември вие сключвате споразумения с тези партии. Това случайни съвпадения ли са според вас? Не мисля. Каква е връзката между всички тези събития? Нека да не коментираме на този етап. Още малко да базираме в отношенията в коалицията и ще излезем с коментар. А заявката за прозрачност? Ще има. И откритост? Ще има. Каква е ролята на президента в този проект? Ролята на президента я няма. Кирил и Асен, ако могат така да се изразя, запалиха факел, че нещата могат да се случат. И президента беше човека, който им го връчи. Той им позволи те да работят прозрачно и самостоятелно в служебното правителство. Току-що ми казахте, че има връзка между изброените събития. Президентът е част от тези събития, които ви изброих, срещата му с Бачийски в Бургас. Не знам да има някаква връзка между тях. Със сигурност няма връзка между нас и президента. Президента не определя нашите политики. Президента не назначава наши кандидати и няма нищо общо с Продължаваме промяната. Защо решихте, че искате да се явите самостоятелно на изборите, а не да речем в коалиция, каквато ви предложиха веднага и от Демократична България и Майя Манолова също? Защото търсим един по-широк консенсус. Търсим една центристка позиция, която да обедини и хората, смятащи, че десните политики са важни за успешна икономика, и социалната справедливост, едни леви резултати, и правосъдната реформа, за да имаме едно справедливо общество. Това нещо е много трудно да се случи, ако се коалираш с съществуващи сили. Кое в програмата, в принципните позиции, в заявките за промени, които правят партиите, които ви предлагат коалиция Демократична България и Изправи се БГ, не съвпада с вашите политически виждания? Всяка една от тях е на българския политически спектър в определена посока. Демократична България залага изключително много на съдебната реформа. Изправи се са изключително познати в социалния сектор. Ние искаме да добавим нещо повече в тази картина. Да, но тук се покривате. Имате общи това, визии. Това са неща, с които ние имаме общи идеи. Това е несъмнено и очевидно. Но вън от това ние имаме и изключително силна икономическа програма и виждания в останалите сектори на икономиката и на цялото българско общество, които ще споделим с нашата програма в идните седмици.
Казахте, че условието ще бъде за коалиционните ви партньори да не искат места в листите. Тоест, представители на двете партии, с които имате споразумения, няма да имат кандидат-депутати във вашите листи, така ли? Те няма да ги изискват. Ние ще прегледаме всеки един кандидат на базата на нашите критерии и ще преценим дали той е подходящ, независимо дали е наш член, техен член или изцяло независим нов човек. Тоест, вие ще разгледате тяхната банка кадри и от тях ще си харесате или не хора, които имат желание да са депутати. Или не, без значение на тяхната афилиция в момента. И биха могли да влязат в листите и техни представители. Теоретично би могло, ако преминават нашите критерии за прозрачност. А как ще ги... Това са 250 души. Даже повече. С които вие трябва да си напълните листите. Как ще ги проверите всичките тези 250 души, като ето сега, преди малко говорихме, вие казахте, че за вашите коалиционни партньори не сте имали достатъчно време, за да ги проучите. 250 души, как ще ги проучите? Задачата е изключително трудна, затова приоритетите ще бъдат първо от хората, които вече сме обучили и разпознаваме, въпросните 671 от нашите курсове. Аз в неделя разбрах за един от тях и той е телевизионен водещ, който е минал през тези курсове. 670. Добре, така. След което ще добавяме кандидати по ред и по места. Няма съмнение, че ще направим основни проверки с тях и много се надяваме на всеки един парченца информация, които ни помагат да вземем тези решения. А как да ги получавате тези парченца информация? Някакви хора да... От медиите, от публикации, от интернет, всичко е добре дошло. Добре, веднага след обявяването на проекта имаше съответни политически реакции. Иво Христов, който в момента е евродепутат, беше съветник на президента Румен Радев, каза, че определи всъщност Петков и Василев като политически незрели и хора, които надценяват възможностите си. Как ще коментирате това? Политически незрели? Да. И хора, които надценяват възможностите си. И технически абсолютно прав. Ние сме политици от 48 часа. Надценяващи възможностите си, мисля, че тук ключовата дума е отбор. Никой един от нас не играе сам, ние всички играем като един отбор и смятаме, че това е нашата сила. Да, но разпознаваемите лица във вашия отбор не може да отречете. Тези, които така пораждат симпатия, са Кирил Петков и Асен Василев. Смятате ли, че личният рейтинг, който имат двамата ваши лидери, може да ви донесе реални гласове? Смятаме, че личният им рейтинг е това, което ще задвижи проекта напред и гласовете на гласоподавателите ще бъдат както за тях, така и за отбора зад тях, който постепенно ще им бъде показан. Ще ви дам и конкретен пример с, да речем, Татяна Дончева, която имаше непосредствено преди създаването на движение 21 много висок личен рейтинг и след това, след създаване на движението и явяването и на избори като самостоятелен играч, като вече формация, не повтори това, което имаше като личен рейтинг. Мисля, че казахте ключовата дума. Самостоятелен играч срещу отборен играч. Когато ние успеем да издигнем нашето движение като един отбор с тези лица отпред, мисля, че резултата ще говори сам за себе си. Тази сутрин пред Нова телевизия Кирил Петков каза, че имате очаквания за към 30% от гласовете да получите. На какво се базира тази негова прогноза? Мисля, че Кирил Петков може и да е песимистичен, защото очакванията за промяна сред хората са огромни. Дали ние ще успеем да катализираме това е изключително важно, но ние не сме единствените. Всички партии на промяната заедно трябва да имаме управляващо мнозинство в следващия парламент. Какво означава скромни? Казвате, че тази цифра е малка. Може и да сме повече от това. Вие, като продължаваме промяната, да сте повече? Има такава възможност. Имаме дори такива социологически наблюдения. Какво показват вашите социологически проучвания? Не бих искал да... Повече от 30%. Да.
В кого припознавате, казахте, с останалите партии на промяната, в кого припознавате вашите естествени партньори? Ние вече ги отбелязахме като движения. Освен това, Кирил направи много съществена забележка вчера, че в Народното събрание има хора, които са склонни да мислят за промяната, както от ляво, така и от дясно, които са дори от някои от партиите на статуквото. Така че за нас е много важно да идентифицираме тези хора и постепенно да започнем работата и с тях. Изключвате ли възможността за предизборно споразумение с политическите формации, които припознавате като свои партньори? Не бих искал на този етап да коментирам. Към момента след изборно споразумение изглежда по-вероятния вариант. Тоест преди изборите няма да влизате в каквито и да било отношения с другите политически партии? Не казах това. Напротив, смятам, че с много партии е добре да имаме дискусии още преди изборите за политики. Какво искаме да направим в България? Искаме ли по-добра икономика? Искаме ли съдебна реформа? Как тези неща трябва да се случат? Искаме ли сигурност за хората, отдиращите се цени на тока? Как това трябва да се постигне? Тези дискусии могат да започнат още преди изборите. Дискусии, да, но това нещо ще бъде ли по някакъв начин оформено като документ? Хората да знаят, че ако гласуват за тези няколко наброи партии, ще се случи това. Нека да видим как напредват въпросните дискусии. Те ще бъдат достатъчно публични, така че всички да могат да ги наблюдават. Ще се върна отново на изказването на Иво Христов, който казва, че Петков и Василев се опитват да приватизират авторитета на президента и на служебния кабинет. И според него това няма да предизвика електорална вълна. Авторитета на Кирил и авторитета на Асен е техен и няма нужда от приватизиране. Той е достатъчно добре показан от социологията. Авторитета на президента също е очевиден и ние го подкрепяме за следващите избори. Оттам нататък избирателят прави своя избор, кой отбор иска да подкрепи, за да управлява страната на следващите избори. Не искам да му превеждам думите, но това, което той казва, се разбира, че президентът е този, който е дал старт, който е дал възможност на тях двамата да се изявят. И използвайки това, те в момента едва ли не спекулират с това нещо. Не мисля, че има някакъв спор дали президентът е дал. Той даде старт на служебното правителство и му даде възможност да постигне тези блестящи резултати, оставяйки го без да се намесва в тяхната работа изобщо. Асен и Кирил постигнаха огромен прогрес, показаха огромни резултати, показаха как може да се управлява открито и смело. И не мисля, че кредита на доверие, който получават като служебни министри, спекулират, превръщайки го в политически такъв. Те го заслужават напълно. Към вашата коалиция, която е в момента, ще се присъединят ли още политически партии? Вие казахте по време на пресконференцията, че преговаряте вече с така по-тесен кръг 7-8 партии. Така е. Преговорите продължават. Нека оставим и тази врата отворена. Тоест би могла да бъде направена по-голяма коалиция? Възможно. А какъв е смисъла? Защото на вас, технически, ви трябва регистрацията на една партия, за да се явите на избори. Какъв е смисъл в момента вие да привличате N на брой малки партии, част от които не може да проверите? Нека го оставим без коментар, когато приключим преговорния въпрос. Нашите съображения са да имаме явяване на изборите, което е сигурно, гарантирано и изключително силно. Затова ни се струва, че е възможно да се осланяме на повече от двама коалиционни партньори. И каква е електоралната тежест на партиите, с които подписвате? Средноевропейска партия... би трябвало да дойде от Продължаваме промяната. Ние не разчитаме на тях за генериране на допълнителен вот. Тоест защо го правите? На вас ви трябваше технически една партия. Технически да, но практически е желателно, може би, да има и допълнителна. Защо? Нека го оставим. Страхувате се от нещо ли? Нека оставим за финала.
Ето го финала, смисъл ние свършваме. Финала е още някой. Финала на регистрация. Имаме 3 минути така, до края, така че сме на финала. Можете да го кажете. Нека коментираме след като приключим регистрацията. Притеснявате се, че може да бъдете излъгани? Не мисля. Вие регистрирали ли сте си името, между другото? Мисля, че го регистрирахме вече. Защото Настимир Ананиев е известен с това, че беше регистрирал марката Реформаторски блок. Това, с това ли са ви свързани притесненията? Не. Не, марката е регистрирана вече и тя няма връзка с Настимир Ананиев. Не, казвам, опитвам се да разбера с какво са ви свързани мотивите и аргументите. Историята на българските избори е достатъчно богата на различни неща, които са се случили и за нас е важно практически да имаме сигурност, че ще се явим на следващите избори. Разглеждайки самостоятелно партиите, които взимате, при тях няма партия, която да сама по себе си да ви донесе, да речем, повече от 4%. Тоест, какъв е смисъл? Въпреки, че средна европейска класа, пак да ви кажа, те бяха коалиция с патриотите. Също така, с техния мандат бяха си дали мандата на Емил Димитров, известен като Емо Фаса в Етрополе, за да стане общински съветник, след което стана депутат от ГЕРБ. Тоест, това е нещо, което го правят. Така или иначе, с развъртането на мандата. Каква е вашата логика? Нашата логика още веднъж е да осигурим явяване за продължаване промяната на следващите избори. Коя ще е партията, която ще бъде фактическия мандатоносител? Ние виждаме, като продължаваме промяната, да приключим процеса и тя ще излезе наяве. Ама в ЦИК кой ще подпише? Кой ще влезе с чии документи? На коя от двете партии, които са ви в момента? Най-вероятният кандидат в момента е ВОЛТ. С тази партия ще се явите с документите пред ЦИК. Така изглежда в момента. Добре, и на финала да кажете, следващата седмица разбрахме, че предстоят разговори. Има ли вече някаква яснота за така, кога започват да се случват и кой ще е първия? Не мисля, че имаме график все още. Доколкото знам, работим по въпроса. А Асен Василев с кого преговаря в момента? Не зная. Не знаете? Не зная. Добре, надяваме се да разберем съвсем скоро. Много ви благодаря за този разговор. Надяваме се и на бъдещи срещи. А вие останете, щях да кажа, с програмата на Свободна Европа, но такава няма. Гледайте новините на сайта на Свободна Европа. Приятен ден!